Отново ви връщаме назад в историята за среща с едно съсловие, което вече не съществува. В днешния брой на рубриката "Задочна България" Станчо Станчев разказва за софийските вестникарчета от началото на миналия век, които са изпълвали улиците с глъч и новини. Повече за техния труд и премеждия гледаме сега. Големите събития на 20 век оживяват в печатната преса. Смешното, сериозното, тъжното изкача от вестниците, а техният свят се събира във виковете на тези малки вестоносци. Ако днес стигаме до новините само с един клик в своите умни телефони, само преди век, така, с вестник под ръка, новините са стигали до хората благодарение не на кого да е, а на вестникарчетата. Срещаме се с публициста, философ и журналист Тони Николов, който ни пренася в първите години на пресата у нас. Той пази едни от най-ценните издания, излизали от печат в България. Веднага след освобождението българина просто тръпчиво, ненадейно за самия себе си открива вкуса на свободната преса. И този вкус и вирус го заразява. 100 000 броя тиражът на масовите вестници тогава, една прилична цифра на фона на почти 5 милиона България. Читателите са стигали до сутрешния си вестник благодарение на вестникарчетата, които тичат от ъгъл на ъгъл. С тези викове, нестройни, цели орляци, които крещат "Зора зарае утро, зора зарае утро", или трябва да се, след това се каже новината. Когато няма новина, Христо Бразицов ти го разказва, те крещат "Султана научил турски, султана научил турски", една жена родила дете. Представете си да може да ги извика: "Какво ни носи първият министър от Париж и Лондон? Резултат от срещата Макдоналд с Мусолини. В Русия обявено изключително положение." Маскари. Вестникар ли е? Знай долен челяк е. Почтен човек вестник не пише. Този телевизионен театър разказва за манията по вестниците от началото на 20 век. В пиесата си "Вестникар ли" от 1900 година Иван Вазов усмива тема номер 1 на международната политика тогава. Кой ще овладее Южна Африка? Борбата е между колонизаторите британци и местното население бури. Генерал Зуберт разбит, англичаните напредват към Притория. Разбит. Това е много лошо нещо. Покрай този хитов конфликт се ражда една от първите вестникарски измами у нас. Пощенският магнат Стоян Шангов печели цяло състояние, като продава с вестниците си треви, които намира на гарата. И той тогава му хрумва, че това удара на живота, и вестникарчетата на другия ден на Шанговата поща започват да викат: "Вестник, нов вестник, бурите побеждават, трева от Трансвал." И всъщност, ако там колко рупчета, колко стотинки е вестника, се добавят още 5, да кажем, за тревата, и той изкарва няколко стотин хиляди лева. През 20-те и 30-те години на 20 век печатарството е в своя разцвет, всекидневниците излизат с по 2 издания на ден. Читателите очакват своите новини все по-бързо, работата на вестникарчетата се увеличава и те не спират да снуват около печатарниците. Вестниците се продават топли, като симида, т.е. миришещи на мастило. 3-4 основни печатници в София са и центровете, от които се изстрелва вестникарското воинство, рояка вестникарчета. Тези момчета, които са за няколко пари повече, носят вестника и той може да бъде четен в кафенето, завит на руло, занесен вкъщи. Вестникарчетата са част от атмосферата на царска България, гражданите ги очакват и харесват, но зад усмивките и виковете стоят труд и много различни съдби. Това е детски труд, но в тези години не е бил точно така. Те сами се събират около печатниците. Вижте, всяка издание, то си е софийска така момчурля, който се събира. Това, разбира се, не са децата от по-богозаможните семейства. Това са децата от крайните квартали, които на рояци като връбчета прилитат, и така те припечелват нещо не просто за себе си, понякога дори това е сериозна подкрепа за самите семейства, защото един нарач вестници на ден дава една възможност за прехрана, особено в тези по-евтините години преди Първата война, преди Първата голяма война, защото след нея цените стават много високи. С идването на Втората световна война печатането на вестници става по-трудно, условията за вестникарите се променят, но гладът за новини не спира, а авторите се адаптират в ситуацията. Към войната, разбира се, хартията силно намалява. И между икономическата криза, разбира се, тя поскъпва. Този печат, който имате на Българан, с това качество, ето един Ленин на Райко Алексиев, вече трудно може да бъде направен с
Забелязвате, ще видите с времето как загорбява хартията, как и печата не става толкова качествен. Да, но непрекъснато войната шества из тези вестници. Разбира се, че има много смях, има и много сълзи. Гордо, кога отпада професията на вестникарчетата? Ами може би някъде вече с началото на войната, или на Втората война, някъде 40-те според мен те намаляват. Всеки трябва от малък да изкарва хляба си, дори се е смятало, че така той се калява за суровото училище на живота. След края на Втората световна война нищо не е същото за България. С идването на социализма си тръгват старите порядки, вестникарските викове секват, а пресата тръгва по своя нов път.